neka Gospodin i blagoslovi. Aleluja. Nete da se molim, Bože, idite da budinimo oče v imete Isus. Blagoslovi i ta večer, zašto mi mislim da poznajeme Tebe, Tvoja ti istina. Bože, ние вярваме в Твоята благодат, вярваме в това, което Ти прави за нас. И ние молим да наистина, Татко, изведеш от кръвче на помазанието Си, защото Ти си Господ, който не обичаш. Молим да дело в името на Исус, Царя на славата, който ние познаваме. Ти си този, който познаваш всеки един от нас. И ние молим да изведеш от Духа Си върху всяка една твара Божа, както Ти говориш чрез Господи пророк Йоил, излеваш от духа Ти. И ние вярваме за изливане от духа Господи Божия мой. В името на Исус, който е царя на славата, ние Ти благодарим. Алелуя! Oh,
едно сърце Боже. Благодарим Ти, Господи, защото Ти си жив Боже в нашите сърца. И нека да се молим, нека да продължим да се молим, защото наистина тази вечер Бог иска да се молиме. Тази вечер Бог иска истински поклонници, защото само с това може да годим на Бога. В името на Исус. Нека да продължим. Нека издигнете ръце на Господа. Алелуя. В името на Исус. В името на Исус. Прилагаме кръвта на Исус тази вечер върху всеки един. Прилагаме ценната, скъпоценна кръв върху служението, Господи. Точно сега, Боже, издигаме Твоята слава в живота, Боже, на всеки един, Господи, Татко. Прости ни, Господи! Прости ни, Господи! Прости ни, Господи, за беззаконията, Господи, които ги вършиме, Господи, пред Тебе, Боже. За това, Господи, приеми тази жертва, Господи, жива жертва пред Тебе, Боже, и само пред Тебе, Господи, принадлежи славата, Господи, благодариме Ти, Господи, че Ти имаме. Благодариме Ти, Господи, че Ти снабдяваш нуждите, Боже, на всеки един, Господи, който, Господи, прекрасен.
деца. Наистина, Бог всеки един от нас ни е спасил от някакво проклятие. Затова днес ние му отдаваме слава на Него да бъде. Алилуя! Нека да хвачим Господа. Благодаря Исус. Почвам сега. Почвам сега. Почвам сега истината Господа. Yeah.
много поклонници. И тези поклонници се прибавят за всеки ден в Божието царство. И както каза пастора с нощи, бързайте да правите добри дела, защото се отваря книгата. И в тази книга е твоето слово и име. И за да го намериш тук, бързай. И затова ви казвам, че защото се прибавиха много винаги поклонници към служението на Исус Христос. Затова Бог иска поклонението. Тази вечер ние хвалихме Господа, но също трябва да му се покланяме. И за да му се покланяме на Господа, ние по плътски няма как да угодим на Господа. Затова Божието слово се казва, защото не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духа на Господа. Той пребивава в нас, Той ни дава силите и ни прави истински поклонници. Слава да бъде на Господа, защото наистина вие сте блажени, защото идвате тук да се покланяте пред Царя. Амин! Бог да ви благослови, Бог да ви пази и Бог да ви дава очакванията на вашето видение и сърце. В името на Исус, благодарим Ти, Господи, благодарим Ти, Боже, защото наистина, Боже, Ти си в контрол, Господи, това събрание, Боже. Благодарим Ти, издигаме Твоето име тази вечер, Господи. Покланяме се, Господи, чрез Духът Ти, Господи. Алелуя! Който възкреси всяка една душа, Боже. Амин! Амин! Алелуя! Yeah.
И се казва, не дайте достъп, не му давайте шанс. И сега шансът, знаете какъв е? Вие сте на правилното място. Амин. Защото ние знаем, минаваме през трудности. И знаем, защото вкъщи стават кърги за деца, за нещо, за услуги. Така че ние сме на правилното място. И знам за което почва твърде това всичко. И ще ни даде своята сила и своето помазание. И когато имаме помазание върху нас, това е защита. Защита, защита, защита. Това са огнените езици на Господа. Алелуя! Благодарим ти, Господи. Благодарим ти, Господи, че ти пазиш, Боже. Ти пазиш семейството ни, Господи, Татко. Благодарим ти, че ние сме твоето обещание, Господи, което ти си ги дал на Авраама, Исаака и Якова, Боже. За наследство, Господи, и за нас, Боже. Благодарим ти, Господи, че ти ни даде Святия Дух, Господи, да ни промени, Господи, да ни изчисти, Господи, да ни направи невяста чиста, неопетнена за Тебе, Господи. Благодарим ти, Господи, защото ти си жив, Боже, в сърцата на всеки един, Боже. Слава Те, Твоя, Боже. Алелуя! Сядайте! Бъдете
вестители, благата вест. Затова Той ни е дал отпуските на благовестието, да ходим по-бързо и да отидем и да спасяваме. Какво да спасяваме? Погинало, погинало. Има много души погинали. Даже в нашите семейства. Вчера минава, брат ми ни казва, аз отивам на православната. Снаха ми, която идваше, посещаваше тази църква тук, отива на православната. Директно го заявява. Не знам, те си избраха пътя. Но обаче, наистина, вашата работа и това, което ние допринасяме, за да може да изграждаме Божието царство, е тук и Той започва сега. Ако не свикнем сега с Него, след това ще ни е трудничко. Нали знаете, че се разгъват книгите. И книгите, като се разгъна, тогава се търси името Даниела. Търси се името Ангел. Той си Миленчо. Търсят се. Затова ви казвам, старайте се да бъдете одобрени пред Господа. Амин. Бог да ви благослови. Помазанието на Святия Дух. Боже, Боже, те,
Yeah.
казва, че духът взе Исус и го откара в Гецеманската градина, за да общува в молитва с баща си. И знаете ли какво сега в мен, на къде ме поведе Божия дух? Нека да се молим за нашите близки, ама за нашите близки няма значение разстояние, където се намират. Дали са в чужбина, дали са в друг. Защото наистина той казва, искайте в молитва, просете. Нека ни издигнем тази молитва сега за нашите близки. Алелуя! Покланяме се, Господи, пред Тебе. Ето ни, Господи, Татко, пред Твоя трон на благодата, Господи. Ето ни, Господи, такива, каквито сме, Господи. Ти знаеш товарите върху нас, Господи. Ти даваш товар на всеки един кой, колкото може да носи, Господи. Но сега ние сме в единство, Господи, пред Тебе. В молитва, Божия. За нашите близки, Господи, за нашите братия по целия свят, Божия. Затова, Господи, Татко, разтърси тези места, Божия, където са нашите братия, Божия. Опази ги, Господи, за Твоето пришествие, Господи, Татко, за Твоето идване, Господи, подготви те мястата, Господи. Направи ми, Господи, да бъдем, Божия, даващи, Господи, да имаме меки сърца, Господи. Премахни каменното сърце, Господи. В името на Исус, Боже, ние те молим за нашите близки, Боже, на далечни разстояния сега, Господи, Татко. Нека тази молитва, Боже, точно сега, Господи, в взаимоотношение чрез Святия Дух, да комуникира между нас, Господи. И ти казваме, благодариме ти, Господи, че ти имаме в живота си, Господи. Благодариме ти, че ти си нашето снабдяване, Господи. Благодариме ти, Господи, за живота, Боже, което ние сега дишаме и се радваме в Твоето присъствие, в Твоята радост има сила и веселие. И нека да кажем за това, че ние сме съгласни. Амин! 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 И продължаваме да се поклоняваме пред Господа. Сядайте в Бога, защото когато е благодат, човек изстава и се радва. Алелуя! И се питаш, защо сте хвата хиляди души от Христа.
Нека да седем в Божието Слово,
в това, което наистина ние знаем, че една част отива за благовестието, една част отива за служителите от това, което ние се и това, което се ние ще поженем с вяра. Амин! Петко. Слава Богу за всеки един, за да имаме наистина Божия ред и благословение. Амин.
Така, в 1 Йоанна, 1 глава, 1 до 5 стих четем. Това, което беше от начало, което чухме, което видяхме с очите си, което изгледахме и ръцете ни попипнаха за словото на живота, защото животът се яви и ние видяхме и свидетелствахме. И възсъстяхме вечния живот, който беше от Отца и се яви нам. Това, което сме видяли и чули, не го възсъстяваме и на вас, да имате и вие общение с нас. Амин. А пък нашето общение с Отца и с Неговия Син Исус Христос, и това ми пише, за да бъде пълна вашата радост и известието, което чухме от Него, и възвестяваме на вас, че Бог е светлина и в Него го няма никаква лъжа да седна. И тук вече имаме разлика и говорим за разликата един човек, когато е радостен. Нищо друго не ни остава, след да се радваме и да благодариме на Бога, че Господ възкръсна от мъртвите, че Господ позна всеки един от нас. Днес хората или светът нямат радост, човекът нямат радост. Може да има радост, обаче тя може да бъде кратка радост. В семейството, когато е хората, които са света, в семейството, може да имат радост. Или когато виждате някой човек, който не е постоянно в църквата, или човек, който си е в света. Но вие виждате сплотено семейство, че са радостни, че правят нещо. Искам да ти кажа, че наистина има нещо, което е заложено в Господа. Амин. Има нещо, което Господ е заложил в тях. И тези хора рано или късно идват в молитвения дом. Те разбират, че всичко това, което са постигнали, те са го постигнали с Господа. Амин. Когато ние имаме общество, нашето общество, днес хората, когато правят нещо, особено хората, когато правят сватби, когато правят кръщенията, и хората се радват. Много пъти ние знаем и сме свидетели на сватбите, светът, когато прави, че те се радват и виждаш, не знаеш откъде, има някой изсветлян човек и той разваля радостната сватба. И хората са казали, много добре беше, обаче откъде да даде този пиян човек, дете да звали радостта. Виждате ли, светската радост е кратка, но Божията радост е благословение за нас сами, защото ние не сме като онези времени цветя, които никнат и след това увяха. Но ние трябва да бъдем наистина, както има една песен. Амен си ням, блулуя, бипа не скоро наши, алалуя. И ако разбираме какво значи това, ако ние сме цветя, то ние без вода не можем. Коя е водата? Коя е водата? Святий Дух, алалуя. Словото на Бог, защото Библията ни говори ясно, че ако едно цвете го поливаш, той постоянно расте и наистина той е свеж, както фикусите, нали? Особено там, нали, където сме в Южна Италия, ние виждаме едни много големи палми. И от палмата не се иска много, много нещо. То самата климата си поддържа тази палма. Виждаш я винаги зелена, винаги, нали, голяма палма, виждаш я така обемиста и висока, нали? Обаче, за да бъде висока, тя си иска да има много години. И вижте, днес хората се радват. И ние разбираме, защото Бог не ни иска да бъдем като тревата, която свехне, която пожълтява. Бог не иска ни да бъдем радостни в Него. Амин! Да се радваме, защото Бог е този, който наистина ни благославя и иска ни да бъдем заедно. Защото ние разбираме Божието Слово, което каза, това, което беше от начало, което чухме, което видяхме с очите си, което изгледахме и ръцете ни попипаха за Словото на живота. Защото животът се яви и ние видяхме. Кое се яви? Живота. Кое е живота? Исус дойде на земята и неговите не го приеха. До сега евреите чакат Месия. Чакат. Кого чакат, аз не може да знам. Исус казва, вие дойдохте и не ме приехте. И ще се евреин, алелуя! Но те не го приеха. Те вярват в старозаветния закон, в стария завет. И те чакат да дойде Месия. Исус и Бог изпрати сина си,
Изпрати Месията, алелуя! Но те не го познаха. Защо не можем да го познаем, църкво? Защото когато ние разбираме и ние сме радостни, има един дух, който ни подсказва и ни говори, алелуя! Защото ние не можем да имаме светска радост. Не можем да се радваме, амин, алелуя, духовна радост. Та, нали, понякога пляскаме, радваме се в духа, амин. И правиме както с нощи, излязахме на площада и видяхте колко шум се дигна за Господа. На мен ми се иска наистина, честно казано, до година от тук всяка църква да излиза, наистина аз се ставам с благословение, с църквата си тук всеки да излиза и да се радваме и групата така и на площада наистина, защото знаете ли, че когато ти се радваш, Сатана много се страхува. Сатана не му харесва това, когато ти християнин е радостен. Сатана не му харесва, когато християнин е чете Словото на Бога. На Сатана не му харесва, когато християнин е се моли. На Сатана не му харесва, когато християнин е пее. На Сатана не му харесва какво ли не. Той иска ние да бъдем отчаяни, да не четем Божието Слово, да не се радваме в Господа. И знаете ли, той казва, той за мен е лесна плячка. Знаете ли, че Сатана отива горе, при неговия си там началник, който е легион, и винаги, когато трябва да стане нещо, винаги той ги събира като съвещание им прави. И той казва, отиди при един кон си и ще поступваш с него така и така. И тези демоните, то отива. Има една много добра брошура. Съжалявам тази брошура, че няма изкарва така, като ти наш. Но има брошура, която се казва, че както седи християнина, така на стола, изведнъж в главата му с една карикатура, как Сатана с една цигулка и почва да му сиди на главата. Виждате ли по някой път хората в църквата спът? Ние имаме един човек така, в една църква, няма да кажа къде. Както сяда, съжалявам, няма. Както сяда и той направо заспива. Направо заспива, бе. И накрая се събужда, да кажа се, алелуя! И задъж става човека. И накрая го питаш, какво беше словото? Не, бутла чул сега си Гиля. Гиля го часла че. Ние го питаме, как беше словото? Не, Гиля, пастор, сега си бутла че. Не, ме почавате словоски, ме не почавате и Гиленги. Алелуя! Но това е тактика на дявола. Те няма да дойдете така за пипена контакта. Ами той идва и летичко да заблужава. Ами просто седиш в църква и почваш да мислиш. Тара не е сега хасмано, тара не е кова, тара тук му тук е раз руки, тара кова, тара кова. Така е. Не трябва да мислим. Не трябва да работим. Паче ти идваш тук. И знаете ли какво казва Исус? Възложете всяка грижа на мен. Вижте колко правилно Исус цитира. Възложи грижата на мен. Сега да дойде Плевнелиев тук президента. Той, какъв е проблема? Ами ние имаме проблеми тук с водата. О, време майко. Господин президент, имаме проблеми с водата тук. И той веднага. Решен е проблема. Така Исус. Ще се молим за нашите комшии, Бог да ги смири. Амин. Тук. От тази страна, комшиите, да ги смирява Бог. Защото затвориха. Ние война направихме, докато хората докарат багерите да правят канал и те затвориха канала си. Господи милост. И аз питам, добре, защо затворихте канала? Еми не може, водата идва при нас. Как ще дойде водата при вас, бе хора? Виждате ли? Светският човек не може да мисли добре, но има хора, които са свети хора, обаче мислят тръзвено. И това са хора, които наистина Бог започва да им дава частица от текст, от Него самим, от Духът, алелуя! Защото ние трябва да разпознаваме характера на Божията радост. Кой е характера на Божията радост? Ние виждаме радостта. Това е един плод от Святи Дух. Вярваш ли, че радостта е плод на Святи Дух? Амин! Така е!
Защото в Галатяни 5 глава, 22 стих казва: а плодът на духът е. И той казва: любов. И веднага на второ място идва радост. Значи ние трябва да имаме Божия любов и веднага след това трябва да имаме радост. Какво иска да ни говори тук Павел към галатяните? Че всичко това, което правим, трябва да го направим с любов и с радост. Алелуя! Както един баща чака дълго време да се жени неговият син, и когато се жени, особено тези, които имат едно дете, едно момче, и правят, опитват се да направят сватбата много уникална, много добре. Абе, как трябва му рече, без кемо, шупа, бяв, понети, джана, ех, чао, само, как те раве, сам, трубу. И човека вкарва радостта си изцел, опитва се да прави всичко. Алелуя! Защо? Защото той има любов. Той прави всичко, за наистина хората да бъдат доволни. Така и Господ църква. Защото Библията в 19-ти псалом от 1 до 3 стих ни казва: небесата разказват славата на Бога. Амин! Алелуя! Някои са пътували се с Велигот. И онзи ден, като се прибирах от Италия, бяха може би над 100 тира. Казвам: Боже, един кораб, над 100 тира, да не говорим за бусове, за коли. Как държи този кораб? Този товар, бе, как го държи? Интересно. И кораба се управлява не от някакво голямо кормило, много малко. С един пръст го въртиш. Едно голямо нещо, обаче се върти с един малък, с едно малко колело. Това е защото Господ дава мъдрост. И си казвам: Боже, как държиш бе този кораб на морето? Знаете ли кога има бурно море, какво става? Какво правят колите? Напред, назад. Молитва ли? И почва кораба така. Пена в края, дема. Минка, те ме раз. Обаче отдъл се аменца на мин. Амин. Защото Господ иска. Той Господ иска да ни говори, че той направи морето, той направи облаците, той раздели тъмнината от светлината, амин, за да може да се изяви славата. Амин, Господи ни благослови. И последно, казва в Деяния на апостолите 1:8, и ще приемете сила, която дойде върху вас, Святи Дух, и ще бъдете свидетели за мене, както в Ерусалим, ти и в цяла Юдея, и Самаря, и до края на земята. И ти трябва да бъдеш свидетел за тази радост. Трябва да бъдем радостни. Запомни едно. Приключвам. Нищо няма да можеш да направиш, ако ти не искаш от Господа сила, Бог да ти даде. Аз вярвам, че Бог чува наистина и хората, които не вярват в Бог. Знаете ли защо? Вярвам, че Бог ги чува. Защото аз, преди да познавам Бог, аз съм се молил дела, ако съм джурдъл, и Бог ме чува. И Бог дава шанс. Бог иска да ти каже това, понеже той те чува, и Бог ти дава отговор и казва: отиди в моя дом, защото аз ти искам за мене. Много хора по различен начин вярват в Господа и те се радват. А затова нека ние се радваме. Защото ние взехме силата от Святи Бог. Защото ние приехме силата от Духа. Амин. И ние сме радостни в Господа. И Библията казва: небесата разказват славата Божия и просторът известява делото на ръцете му. Амин. Какво известява просторът? Делото на ръцете му. Какво? Че Бог със своите си ръце направи всичко. Той го направи. Не ми. Тебе и мен. Бог направи тебе и мен. Точно така. Кой направи мигащи страни? Тук им
Аз знам, че ще почваме детски служения. Амин. С децата да почваме. Защото наистина Бог благоверява отново децата да ги благославяме с един обяд на седмица. Амин. Това е Божията воля. Бог обича тази църква. Знаете ли? Идват неща просто по един чуден начин. Ние искаме да правим нещо, ама не може с нашата сила. Но когато Бог казва, така ще бъде. Амин. И той става. Допреди 10 дни сме слагали огън тук и се топлихме. О, шум! Сега днеска всички покъси ръка ми. Ами ако утре вали сняг, да не бъде Господи. Знаете ли, той си прави Господ как си иска. Защото той направи всички нас. И ни трябва да се радваме. Нека Господ да ни благосветява вече. Нека се справим това. Да се справим, защото започваме на време, казваме, приключваме. Ако имаме нужди църква, нека наистина да се молим за нашите нужди. Тоши, Господ го е благословил с дете и той много се зарадва, нали Тоши? Чакай не сделала, благодарих ти кака лече на руски татко. Искаме да се молим за него, че и да славиме и да се молим, че детето цел ден не е спал, се е мръгал. Докато е признал от църквата, видяхте, нали не аз да казвам, че е спал и на майка си на цвети и моите. А където е сега, бебето? Детето сега с майка си. Ага, добре, само на Бога. Ама цел ден е мръгал. Ако, добре, ние ще се молим за него, не е проблем, не? Ние ще се молим за него. Може зъбки ли му изкарате? Виж, аз казвам едно. Някои хора казват, бе, нашия лавка търка, чела да ме сяда тя лавка. Вижте. Ние имаме сестри, които имат малки бебета малки, деца. И верно, децата може да са малко шуми, обаче добре да бъдат в църквата вътре. Защото той чува, детето чува слово, чува песни. И един ден това възрастява детето, това го кара да расте в Господа. Амин. И ти няма да имаш против себе за детето. Че така, децата не се представяте, се сколичко, дайте ги тука. Ще се молиме, Бог ще ги смири, амин. Защото Бог е верен. Добре, ще се молиме за малкия краси, други нужди имаме ли? Добре, нека да се молиме наистина за това, защото така вчера говорихме с някои от пасторите, ние ще имаме гости, тези не знам точно кой ден, но ще имаме гости от Ямбол, Ихтиман, София, Шумен, амин. Ще имаме гости, защото църквата ще има един голям повод тук. Ще имаме повод, ще имаме празник. Аз няма да го кажа, като дойде времето ще ви го кажа, като дойде дени и часа. Ще имаме обаче един хубав празник. И аз ще искам всеки един, който е тук на това място, член на църквата, служители и всички, добре да бъдем заедно, защото празника ще е много добър. То ще бъде дар за Господа и за църквата и за всички нас. Нека Господ да ни благослови. Нека да се молим. Боже, ни ти благодариме за тази радост, която ни даде. Благодариме ти за силата и благодарта, която Господи ти ни укрепи. Боже, ние се радваме в Твоето име. Благодариме ти дърва за всички тези, които са тук. Тези, които ги няма, Боже, ние те молим, пази ги, закрили ги. Освежи, Господи, сърцата им, Господи, дай им Твоята радост. Боже, когато има трудности, проблеми, ние молим, разреши проблема. Не молим, благослови домовете ни, къщите ни, децата ни, внуците, Боже мой. Не молим, наистина, Господи, благослови човека, Господи, който живеем с него. Защото знаем, че, Господи, ти си този, който ни даваш радост, Господи, Боже наш. Боже, ние молим, Исус, да ни пазиш и да ни закриляш. Опази живота ни, Боже мой. Дай ни сила, Боже мой, защото искаме да ти служиме. И ние разбираме, че Сатана, Боже, той е ликае. Той е този, който иска, Боже мой, ние да падаме в очаяние. Но Господи, ти тази вечер ни говори за радост, да бъдем радостни. Боже мой, в това, което ти си ни призвал да служиме. Да служиме с радост за Тебе. Въпреки това, че Сатана иска да ни притеснява, ние вярваме, че радостта е от Тебе, Боже мой. И ние ще ти служим вярно, че Ти умеем разкръсна, Боже мой, от мъртвите. Благодариме Ти, Дава, за възкресението. Благодариме Ти, Татко, за всичко това, което Ти направи. Молим и просим, в името на Отца,
Сина и Святи Дух. Благодата на Господа Исуса Христа и общението на Святи Дух и любовта на Бога да бъде върху всички нас. Амин.